И здравейте! В днешното видео ще ви разкажа историята за бебето в жълто. Много от вас хората сигурно доста се играли тази игра и трите части. Всъщност и аз също. Затова реших Затова не гледах никакви истории, нещо такова. И аз нещо сам предположих тази история. И напишете в коментарите, не знам дали е възможно да познаете историята, която ще ви кажа, ама все пак. Започваме. Много отдавна имало един доктор, учен, който е решал да прави постоянни експерименти. Единият му експеримент е бил да направи портал между измеренията. Той не е осъзнал, че това не трябва да се прави, защото може да се окаже нещо много опасно. И не се знае какво може да се. Но той все пак реши да го направи. След като направи портал, не е осъзнал, че може да има големи последици. Отвори се портал към нещо като ада и се появили няколко бебета. Докторът се оплаши и затова се опита да затвори портала възможно най-бързо. Когато успял, порталът се развали и успял да излезе само едно бебе. Което е изключително... Което доктора мислеше, че е изключително някакво невинно бебе, което е от друго измерение. Но за второто е вярно, но не и първото, където е безобидно. След като го намира и под време на време бебето е било доста зло и му е пречил. Когато докторът е осъзнал колко е лошо бебето, той трябваше да измисли решение да активира отново портала, за да го върне. Имало е доста решения, но бебето постоянно му ги е развалял. И на докторът му трябваше време и някой да се грижи за бебето. Затова той е създал 3 приказки и един робот, който да му помага с грижите на бебето, докато той прави портала. Отнело е доста време, но бебето не е харесал робота, затова го е унищожил. Приказките останали, заедно с животни, които са 3 и имат част от историята към 3-те части. Но за жалост, 3-та или 4-та още не е излязла, свързана с бялата овца, която още не е са направили нещо за нея. Което е изключително странно, все пак, защото май бебето е изял и няма да има история за него. Защото останалите 2 животни от приказката са успяли да избягат, ама не и овцата. След като бебето унищожи роботчето, докторът решава наистина да направи една много лоша идея. Да потърси бавачка. И където тук трябва да истина не е осъзнал още един път. Това е за пореден път, който не е осъзнал какви са последиците, ако не потърси истински човек за демонично бебе. Затова все пак го е осъзнал през останалите няколко минути, след като сме се появили. Но доктор е измислил фалшива история, където в сградата да напише бележка, че едни родители са оставили бебето на грижи. Но все пак такива родители няма. Единственият човек е самият доктор. Той е оставил бебето под масичката, за да чака храна, когато се появим ние. Докторът се е постарал да побърза изключително бързо, преди да ни убил бебето. Но след като разбрахме колко е демонично през останалите 3 нощи, ние трябваше да избягаме от сградата и намираме доста неща, които са от част 2, да следваме белият заек. Белият заек доста добре помагаше, но изключително към това бебето се опитваше да попречи на мен на нас и на белия заек да избягаме и нещо. Бебето постоянно започваше да прави такива неща, като да ни краде нещата и нещо такова. Бебето наистина изключително много добре се постарало, но все пак, когато доктор... чакайте, извинете. Забравих да спомена. Когато бебето почвало наистина много да прави бели, докторът е решавал да свири на пиано, което е изключително доста на бебето му харесало и се появява една хубава негова песен и окрутява бебето колкото трябва. Тази песен е написана от него, където той е решал да напише тази авторска песен, за да може да успокоя от време на време бебето. Написал е на лист, а бебето е скъсало случайно. Но затова все пак е направил и друго решение, което да е на нещо като, как се наричаше, аз забравих. Нещо като видеоплеер, нещо такова. И от време на време бебето доста добре се успокояло и е било щастливо.
На тази песен не знаем какво е, как успокоява бебето, а другите песни не го успокояват. По принцип, все пак наистина не се знае, но тази песен май се пише от неговото измерение. Докато решаваме към трета част. Нещо някак без причина, мястото не ни помага да избягаме, като че ли нещо, сградата е прокалната. Връщаме се в стаята и виждаме на втория етаж, на втора врата, където отгоре се качваме на тавана и виждаме, че има портал от картина, която всъщност сградата е фалшива, а е било просто за заблуда, за да разкрие тайното място на доктора. И все пак, след като е влязъл в портала, нещо е пречело на бебето да влезе и то. Докторът май е направил нещо, когато ние сме се появили и е успял да забрани портала без бебето да види. Но от време на време, докато сме търсили неща в неговата лаборатория, сме намирали записи, които е правил. Докторът още не е бил готов с портала и така нататък. След като бебето от време на време някак намираше начини да влезе, успя. И ние слизаме надолу и откриваме малкото работче, което ни помага в приключенията. И от време на време следвахме и черната котка, където това беше наистина доста голяма помощ и по-лесно, защото бебето правеше още по-големи номера. И след като ние не знаехме какво трябваше да направим с портала и решихме ние да освободим бебето, не да го освободим, да отворим портала, за да можем ние да го върнем и ние да си изчезнем от тази сграда или научна лаборатория. Но всъщност ние не осъзнахме какви са последиците, също като доктора. И затова отворихме портала. И беше наистина изключително голяма грешка, защото останалите бебета успяха да влязат. И затова докторът на последния момент се появи. И това беше наистина доста неподходящ момент да се появи. Но беше и подходящ, когато бебетата ни взимаха в портала. Сигурно на четвърта част ще влезем в измерението на бебето и трябва да намерим начин да се измъкнем с доктора. И от тогава сигурно може и да има и нещо свързано с четвъртото нещо, което е овцата или нещо такова. Абонирайте се за канала, лайквайте видеята ми и ако искате още такива истории, тук може да намерите в канала ми на Илиян Помпата. Все пак ще ги видя дали може да се прекръсти акаунта, защото името ми звучи леко глупово. Но все пак пишете в коментарите дали това, което ви разказах, може да е вярно. Затова лайквайте, абонирайте се и от мен чао!